Ленекс Луис. Матча се състоя в Южна Африка. Спомням си го много добре, тъй като имам възможност и тогава да го коментирам. На Пулев да покани Вегнер. Получи своето признание от треньора. Контрира обикновено със своята дясна ръка, но аз изпомням и един случай, а то беше и за европейската титла срещу Мат Скелтман. И Игор Шевадзуцки. Много хубав удар с дясната ръка на Кубрат Пулев. Още няколко леви прави, които струва ми се с течение на времето ще стават все по-силни. С лявата ръка го удари и Шевадзуцки. Сега един юмрук в главата. А понякога се отпуска. Добра комбинация. Добре. Та комбинация, да. Лявото клоше е влезе в употреба. Виждате колко открит е срещу паркът. Търси своя съперник с... Добре. Това беше много добро изпълнение. Няколко удара с лявата ръка, след което тежък бодишот с дясната. На френски арбитър му дойде в повече и затова предупреди двамата за малко по-чист матч. Това беше силен удар от страна на Шевадзуцки. Успя да избегне удара, едно ляво клоше обаче на Шевадзуцки попадна където трябва. Кубрат, той е все пак в тежка категория. Той има нужда от малко почивка, а този път видяхме малко по-остра схватка. Това беше страхотно от страна на Кубрат. Дясната ръка. Още един път, ако го изтряска така, може и матчът да приключи. На няколко пъти съдийската инструкция не се съобразява с нея. Шевадзуцки много добре с лявото клоше попадна. Още един десен апъркът директно в... Право, точно това исках да видя. Още един десен прав. И пак десен прав. Но не постигна нищо. Съшпага действа... Кубрат Пулев! Можем да видим и нещо по-драматично. Не остана време за това. Не остана време за нокаут. Получи три тежки удари. И тримата арбитри. 117 на 111. Единодушно решение. И новия международен шампион на WBA Кубрат Пулев.